Сериозно? Четвърт час след 11 на частота 107,6 МГц до 12 кабелната радиомрежа на Плевен и региона в денят с Радио Плевен. Продължаваме с група събеседници. Много ми е приятно в студиото да са млади хора, млади интелигентни, които имат интерес към професията на журналиста. Разбира се, за пореден път при нас гостуват ученици от клуб Млад журналист при гимназията с преподаване на чужди езици. Той се ръководи от Жоржета Каменополска, знаете. Много говорим за успехите на деца от гимназията с преподаване на чужди езици. При мен сега са Кристина Димитрова, Йоанна Яниславова, Емили Минева, Дани Николов и Ивала Димитрова. Те в този ред ще кажат какво изучават в техния клуб, защо имат интерес към нашата трудна и, да ви кажа, често пъти неблагодарна професия. Заповядайте. Добър ден, аз съм Кристина Димитрова и ще ви запозная с дейността на нашия клуб Млад журналист към гимназията по преподаване на чужди езици, град Плевен. Също така ще ви представя някои от членовете и мои приятели в клуба и техните амбиции, желания и дейности до сега. Клубът е създаден, защото в училище имаме строго определена програма, която трябва да се спазва, докато този клуб ни дава свобода на действие, защото сами можем да изберем интересна за нас тема, която да обсъждаме. Здравей, Йоанна! Би ли споделила с нас кое събитие в световен мащаб би желала да отразиш? Здравейте! Значи аз по принцип бих отразила някакво културно събитие, тъй като смятам, че ще е по-любопитно и по-разтоварващо за хората. Не мисля, че трябва да се залива само с супер такива негативни новини, да. Да, за съжаление те се продават повече. Да, но мисля, че трябва да се обръща внимание на културата и в тази връзка бих отразила концерта на Red Hot Chili Peppers, който предстои на 1 септември. Очаква се да има около 40 хиляди. Да, в София. И мисля, че това ще е интересно на хората, тъй като рядко идват такива знаменитости в България. Ти ще отидеш ли? Мисля, само че не съм скупила още билет, дори не знам дали Канете да го отразиш на другия ден в нашото студио между 10 и 12. С удоволствие. Благодаря ти. Сега се обръщаме към Емили Минева. Ще споделиш с нас какво точно си правил до сега в нашия клуб? До момента аз съм писала есе за 3 март, след което ми беше възложена задачата да взема интервю от ръководител по изкуства, след което сега ще ми предстои да пишем есе за 24 май. Благодаря ти. Дани, коя тема на тебе лично ти е интересна? Благодаря ти, Кристина. Радвам се, че съм тук и имам възможността да споделя за нашия клуб. Относно това, коя тема ми е най-интересна, с две ръце гласувам за темата за акта, която разглеждахме в клуба. Всички знаем, че това беше един глобален проблем или по-скоро несправедливост и че засягаше основно нас, по-младите интернет потребители от всички европейски страни, а и не само. И ако трябва да съм честен, изключително много се зарадвах, когато това търговско споразумение се отмени, защото смятам, че имаме достатъчно други разходи за отделно това да купуваме нещата, които можем да свалим безплатно от интернет. Айде не забравяме, че отделно това всеки месец плащаме и таксата си за интернет на съответния оператор. За това съм доволен, че не се прие и разбира се радвам, че успях да видя моите сънародници обединени в една обща кауза с протестите за акта, които минаха без трагични инциденти. Определено съм съгласна с твоето мнение относно акта. Ивайла, ти смяташ ли за в бъдеще да се занимаваш с журналистика и къде виждаш своето място? Да, аз искам да продължа с журналистиката, искам да кандидатствам в Софийския университет, факултета масова комуникация, вуза журналистика. Смятам, че това е една хем интересна, хем предизвикателна специалност и в зависимост от това, което си избираме, можем да попаднем в екстремни ситуации и ежедневието ни няма да е скучно и монотонно. Аз лично не виждам себе си цял ден на стола за бюрото и искам работата, която ще работя за бъдеще, да е интересна за мен и да работя с желание и също така и да ми достави удоволствие. Благодаря ти. Това бяха моите приятели, които споделиха с вас своето мнение относно нашия клуб. Аз също ви благодаря и още веднъж да ви кажа и Хефир, че нашето студио винаги е отворено за вас, за вашите идеи, за вашите новини, за вашите предавания, които си измислите и така ги инициирате. Винаги сте добре дошли.
Успех ви желая. Благодарим ви.